Зрители, преди дни масов срив на световната мрежа по света блокира работата на авиолинии, влакове, банки, институции и медии. Защо и как се случи всичко това и какви са бъдещите опасности? По тези въпроси ще разговарям с двама представители на Българската асоциация на сертифицираните етични хакери, Ростислав Петров и Мирослав Стефанов. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Ростислав и Мирослав, малко като анимационни герои прозвуча, ама така се казвате сега. Сертифицирани хакери сте вие всъщност. Кой ги издава тия сертификати? Има световно признати организации, които издават тези сертификати. Реално това е една достоверност, че хората, които притежават тези сертификати, имат знанията, а не са такива псевдосертифицирани хакери. Каквито вече все повече и повече срещаме. Какво всъщност се случи? Компанията CrowdStrike, която е компания за софтуер, пуска някакъв апдейт и изведнъж 8 милиона и половина устройства, свързани с Windows, започват да правят проблеми. Толкова ли е уязвима на мрежата, че може едно такова нещо, един гаф, една лошо направена актуализация, да съсипе бизнеса на сумати хора по света? То бяха, виждате, по летища хора закъсват, банките спират. Нещо страшно стана. Защо е толкова уязвима мрежата? То всъщност тук проблема не е точно в мрежата, а в операционната система, която знаем всички. Да. Тъй като различни части от Windows си представяме, че една част се сглобя в една държава, друга в трета, и когато се събере, се получават някакви такива дупки, които всъщност могат да бъдат хакнати чрез Zero Day атака. Няма да навлизам, нали, в някакви такива... Тук не е хакерска атака. Тук не е хакерска атака, просто да. Нещо, което от легална компания си е пуснато. Точно така, тук не е хакерска атака, но всъщност това е последствие от системата, която е Windows, за да позволи да се случи това нещо. Всъщност това е, не са сработили нещата в кода, която другата система е направила, и просто не са си пасали. Тези неща не се ли тестват предварително? Само да обясним, защото той има, как се казва, предистория от петък. В четвъртък вечерта доста от потребителите на Microsoft губят връзка с облак. Така. И в петък, рано сутринта, вече имаме един апдейт, който, нали, вследствие, нали, се случваха тези неща. И след това от самата компания казаха, че те са бързали и не са направили точно този тест, нали, за който отбързахте. Станало това нещо. Отбързане. И тук вече е въпроса, нали, какво реално се е случило. Истината е, че никът ние не знаем какво се е случило, защо се е бързало, защо не се, нали, за този апдейт да се пусне, защо не е направен този апдейт, качеството дали работи. И третия въпрос е защо по принцип, нали, ти, когато правиш един софтуер, даже да го пуснеш в продукшен мод, защо не е сработил изобщо? Защо са бързали? Какво? Дава ли някакви отговори компанията CrowdStrike? Нещо казват ли тия хора? Какво се е случило? Те са, така ако почнем да ги нагласим, са няколко неща. Примерно, че това не е първия апдейт, с който се случва подобно нещо. Значи, ако разгледаме CrowdStrike, това е да си го представим една антивирусна програма. Така. Само че тя работи, както каза и Роско, работи на едно по-ниско ядро, реално в системата на самия Windows, в ядрото на самия Windows. Други антивирусни програми това не го правят. Те са бързали, защото, нали, те казаха, че специално този апдейт е трябвало да спре комуникацията между процесите, между хакерите, които са, и между тяхните сървъри. Така. Сега дали имат нещо е било хакнато, някоя система важна, защото видяхме колко важни системи пазят, или са искали нещо да предотвратят друго, това е нещо, което, нали, не го знае. Тоест има доста неизвестни в тази ситуация, така ли? Както във всеки един срив, който сме виждали изобщо в световен мащаб. И това е тенденция, която зачестява, съответно няма как, колкото повече се дигитализираме, толкова повече ще се случват тези неща и толкова повече ще се допускат грешки, тъй като софтуерите в днешно време са направени не за по-сигурно използване, а за по-бързо.
използване. И точно поради това се случват и тези грешки. Добре, обаче вижте колко много бизнеси пострадаха от това нещо. Сега предполагам, че има и съдебни дела. Сигурен съм в това, защото те са загубили пари, нерви. И какво всъщност ще се стигне ли до причината за това и как такива сривове да бъдат избягвани за бъдеще? Хората искат да получат отговори, както при всяко едно събитие, което се случи, без значение какво е. Дали ще бъде самолетна катастрофа или този срив, хората искат да получат отговори. Със сигурност ще има някакъв отговор, нали той ще е действителният отговор, който се е случил реално, или не, ние няма как да знаем, знаят само от компанията, в която са се случили нещата, какви грешки са допуснати и кой ги е допуснал. Една друга тема, не знам дали сте проследили тук преди няколко седмици, медиите обявиха, че заловен хакера Емил Кюлев, знаете за това, този никнейм, който се подвизаваше, който в един момент източи лични данни от една застрахователна компания. Някакво младо момче хванаха и казаха, той е хакер Емил Кюлев. Той каза, ма не съм аз, и в крайна сметка го пуснаха. Въпросът ми е, как се установява всъщност самоличността на хакерите? Това е много трудно да се случи. Ако хакер иска да извърши престъпление, той може да го направи като се покрие от различни IP адреси, различни прокси сървъри в друга държава. Сега, ако аз, примерно, искам да направя хакерска атака от България, да кажем срещу Украина, ще си пусна IP от Русия. Те ще кажат, ето, нали, ето, руснаците ни нападнаха и така нататък. Така че това няма как да се установи. Много има анонимни сървъри, които са в страни, които не подлежат на никакъв регламент за сигурност и за проследяване и така нататък, които са в трети страни, които изобщо нямат такива компетентни органи и органи, които да проследят техните действия, и точно поради тази причина биват полагани там тези сървъри, които се използват за да се скрият хакери, анонимни и така нататък. Добре, киберполицията, тя все пак, вие така както го обяснявате, тя въобще не може да хване никой. Или не е точно така? По принцип не е точно така. Има системи, с които могат да се заловят хакерите, да се направи прокси, да се види кой откъде е преминал. Такива системи са ни демонстрирани от различни компании от Израел. Но тук вече трябва да имаме една политика на държавно ниво, нали, кое как точно трябва да се направи и че трябва наистина да се дадат някакви, така да го кажем, средства финансови за самата държава. Е, не се ли дават? Имаме все пак Министерство на електронното управление. Имаме, така да се каже, доста примери. През минали години имаше хакерски атаки срещу държавни институции, срещу Централната избирателна комисия, срещу министерства. Не си ли направихме изводите от всичко това, че това е изключително важно и че всъщност това е вече най-важната част от националната сигурност? По принцип в много държави има и сайбер арми, като нали имаме пехота, ВВС, но явно ни така, нашите управници, нали, трябва да израснат до едно ниво, че това е необходимо да се направи. Да го осъзнаят. Примерно, да разгледаме за една година календарна, колко така десанта се правят в нашата държава? Нула. Нали, колко преминават по морската ни граница? 2-10 човек. Колко минават по сухопътната ни, да кажем, 1000-10 000 на година, нали? Образно казвам. Но някой може ли да каже в момента колко могат да ни нападнат виртуално? Примерно, дали ще е парламента, дали ще е президент. Те са ежедневни тия атаки. Ами, значи, ако кажем, че сме 7 милиарда, от тях 4 или 5 милиарда използват компютри, горе-долу може да направим колко милиона на ден може да, нали, да се опитва да атакуват. Това е свързано с обучение на хора. Точно тук е момента да отбележим, че за да се случи това нещо, е необходимо някой да обърне внимание на тези проблеми и оттам следва, нали, да кажем, че
е нужно да има стабилно управление, за да може да почне да се случват изобщо някакви неща в държавата и да се завърти колелото в положителна посока. Ние имаме една стратегия от асоциацията ни, която е, може би, е ядрото, децата, ядрото за повишаване на киберсигурността. И стратегията ни е да вкараме поне един час киберсигурност в училищата, тъй като смятаме, че това е изключително важно. Децата не са по цял ден с телефони. Добре, в ръка. Добре, ама кой ще го преподава? Трябва да има учители за това нещо. Разбира се, ще се квалифицират учители, както има по биология, по физика, по химия, така ще се квалифицират. Просто е нужно да се случи това нещо. Децата се прибират. Давам ви един прост пример. Детето си е заразило телефона с вирус, но то не знае как да се предпази. Прибира се вкъщи, телефона му се подслушва, проследяват се камери, микрофони и реално, като седнат да вечерят с родителите си на масата, и родителите му биват подслушвани. Тоест, може да се направи целенасочена атака чрез детето срещу някои родители и после да се използват тези записи за изнудване. Точно поради тази причина е нужно да се въведе един час киберсигурност в училищата, защото тези деца, когато имат тази елементарна дигитална култура, те ще я спазват след време на работното си място. Тоест, те израстват с тази дигитална хигиена и реално, когато постъпят на работа някъде, дали ще бъде в държавна или частна институция, те имат нужните знания, т.е. тук автоматично се повишава и киберсигурността на тази институция, държавна или частна. Добре, тези неща, които говорите, предлагали ли сте ги на държавата, на някое министерство, на парламента, тези идеи? Разбира се, преди време имахме разговори, но така и останаха. Както виждате, нямаме стабилна политическа обстановка в България. Дълго време няма да имаме за в бъдеще. Като но смятаме, че положително сме настроени и смятаме, че ще започнат да се случват някакви неща в тази насока. Има ли данни колко хора са били засегнати от CrowdStrike в България? Ами, значи, в CrowdStrike реално излезнаха данни на Microsoft, че са около проценти и нещо засегнатите компютри, нали, които са с да. Windows. Това са предимно компании, които са, да го кажем, големи, американски или западни, които имат офиси по, нали, в различните държави. В България има данни, че също, които са използвали CrowdStrike, България има, които използват този софтуер, те са засегнати. Тъй като той е апдейт, CrowdStrike иска от всички тяхни, да го кажем, хора, които използват фирми тяхния софтуер, да автоматично да пуснат апдейта, не, нали, първо да го направят, те автоматично го пускат. Интересно е един друг така пример, че 62% от световната икономика от фирмите се обслужват от 15 фирми в киберсигурността. Така че, нали, дали някой ден това може да се повтори, сигурно ще се повтори. Пораженията вече, така да се каже, неутрализирани ли са? Не, няма как изведнъж ще да бъдат неутрализирани, въпреки че... Загубени ли са данни? Това имам предвид. Като данни не са загубени. Няма някъде някой да каже, загубени са данни. Това е добре. Но като репутационен риск, със сигурност вече от първа ще почнат, нали, да се поправят. В това цялото нещо, което се случи, се видя, че трябва много да се наблегне на инцидент респонд, на реагиране при инциденти. И Microsoft и CrowdStrike реагираха много бързо, макар че оправиха проблема между 6 и 8 часа. Те реагираха веднага с съобщение какво се случва, какво трябва да се направи. Тъй като, нали, ситуацията, която бяха изпаднали най-вече в американските граждани, на летище, болниците, те нямаха достъп до картите си. Примерно излезна, че 2/3, това са, значи, около 70% в британското здравеопазване, те са нямали никакви компютри, достъпи, абсолютно нищо не са могли да правят. Явно през по-целия ден, през 8 часа, това, което вече си е, нали, така сериозно, доста сериозно. И все пак сега вече всичко там е нормализирано, работи си всичко. Microsoft излезнаха в събота още с един тул, който как да клиентите, нали, да си оправят компютър, инструмент. Да. Същия ден, даже в петък, CrowdStrike ръчно показаха кое как трябва да направят, да изтрият един файл.
клиентите да влезнат сами и си го направят, най-вече IT-тата на тези компании. И... Да, този път се размина горе-долу без реално, тежки поражения, но следващия път може и да не е така. Но интересното е, че 2010 година McAfee, един пак антивирусна програма, по същия начин изтрива един файл на Windows система, екзе тогава беше, и те реално отначало, пак по същия начин стана син екран. След това стана така, че тази фирма я продадаха след една година, защото точно поради такъв репутационен риск. Интересното тук е, че тогава CEO, нали, шеф, управител, е същия този Джордж Круз, който е на човек крал кръг. Сега дали е кръг или има нещо друго? А, има и конспиративна теория, че нарочно ги прави тия работи. Е, то не се знае реално какво се случва. Няма и да се разбере. Разговарях с представители на Българската асоциация на сертифицираните етични хакери Ростислав Петров и Мирослав Стефанов.